И така, Левски срещу Черно море, или по-скоро двубой, който ще се изиграе във Велико Търново заради наказанието на сините, ще има привърженици. Вероятно всъщност доста сериозна посещаемост ще отбележи тази среща, тъй като привърженици са на Левски не само, че следват своя любим отбор навсякъде из страната, ами доста дълго време са и чакали, за да могат да гледат отново сините в акция. Пак припомням, началният час на този двубой беше променен за 12 часа и 30 минути в съботния ден, а хората, които няма да го гледат на живо на стадион Ивайло, ще могат да го наблюдават пряко в ефира на Диема Спорт 3. Двата отбора, между другото, са съседи в класирането, само точка ги разделя и често обичаме да казваме, че тези мачове между Черно море и Левски много рядко, да не кажа абсолютно никога, не разочароват. Сега ще може да чуете Илиян Илиев на вечерето на тази среща. В 18 мача след началото на първенството едва една точка разделя конкурентите за топ 6 Левски и Черно море. А както винаги, всички почитатели на двата клуба очакват равностоен и напрегнат двубой между два отбора, които се познават отлично. Познат отбор, от дълги години Илиян Илиев работи с отбора на Черно море. Те практикуват един тяхен си добър стил на игра, така че кой знае двата отбора и ние, и тя няма как да се изненадаме в българското първенство. Първо очакването са да играем добре. И докато притесненията на Стоилов са свързани най-вече с състоянието на терена във Велико Търново, то неговият колега Илиев беше по-детайлен за потенциалните проблеми в своя отбор. Надявам се ние да сме на ниво главно в дефанзивен план, предвид нали последните контроли, за да може да отговорим на предизвикателството на матча. Допуснахме грешки, не типични за нашия отбор. Но разбира се, и устременият към матч номер 400 в елита на България специалист има резерви към евентуалното състояние на тревното покритие. Нека да видим какви са условията и тогава да коментираме. Нямаме такива хора, които да влизат на терена да се борим. Не, че не трябва да го правим, ако може. Така че нека да видим условия, тогава ще коментираме. За разлика от повечето ни водещи отбори, Черно море заложи на подготовка близо до дома, като Илиев знае, че все още димът не е в оптимална форма. Няма тренер, който да каже 100%. Изпълнихме почти всичко. Имаме някои хора, които не са в идеално състояние. А Илиян Илиев признава, че и напусналите тича футболисти в последните няколко трансферни прозореца за сега нямат напълно равностойни заместници. Може би от последните години кадрово не сме конкурентно способни на предните ни, говоря като футболисти. Казах, че последните години, особено в фланговите, не сме доволни от представянето на футболистите на тези позиции. Две от новите попълнения, Мишел Сантуш и Матеош Машадо, все още не могат да вземат участие. Но заедно с опитния Александър Василев и швейцарецът Арлин Дакай, най-силно впечатление в селекцията на моряците прави доскорошният национал на България – Атанас Илиев. Ами ние имаме достатъчно атаки и центрирани към нататък, това, което е нужно на нас. Той може би трябва малко да промени играта, тъй като ние не играем с изритани топки, нали, постоянно напред и той, нали, да предвид на ръста си да ги продължава, но с това специално няма да променим с това си такъв стил. Не че може да не се наложи в някои матчове. Единствено трябва, нали, малко да... Нали, те си наши неща, да малко по-да търси динамиката и да търси празните пространства. Преди началото на мачовете от пролетния дял, Черно море е на само точка от съботния си съперник Левски и на 7 от третата позиция. 7-7 са си само 7 точки, така че не са малко. Но естествено, ако побеждаваш, имаш шанс да стигнеш. Ако не, се оглеждаш назад. Ами сигурно ще е интересно първенството. Не мога да прогнозирам кой доминира и не, но ще е интересно. Както и за първите две места, може да ви кажем. Така и за шестицата, и така и по-надолу. В индивидуален план февруари донесе поредно признание за варненския специалист. След първото място при треньорите за 2021, сега Илиев остана на трета позиция. Това е за целия клуб, тъй като без тези хора около нас, без футболистите и персонала сме, треньорите сме за никъде, както се казва. А в събота следобед Илиян Илиев и неговите футболисти ще имат възможността да се изправят срещу носителя на отличието за треньор на годината Станимир Стоилов и амбицирания за изкачване в класирането Левски. Или както определиха сблъсъка от варненския клуб, битката на големите.
Е, със сигурност, ако се фокусираме върху противоборството между двамата наставници, то със сигурност имаме двама от най-добрите български треньори, което мисля си е допълнителна гаранция за един изключително вълнуващ добой във Велико Търново на стадион Ивайло. Сега ще видим как протече селекцията в двата отбора. В Левски привлякоха в общи линии трима футболисти. Трима футболисти, които се ограничава до бразилеца Рикардиньо, който трябва така да замени Билал Бари, тъй като той продължава да лекува така сериозна контузия. И разбира се, той да бъде реалната алтернатива в предни позиции, човека, който бъде, да бъде основен източник на попаденията. Освен това, Асен Чандъров, талантливия полузащитник на септември, засили конкуренцията в средата на терена на сините, и Кристиан Димитров, който за последно игра в Хърватия. От него се очаква пък да бъде достатъчно добра алтернатива в центъра на синята защита. От клуба си тръгнаха Нейтан Олдър, който, както казах, е под найем в Спартак Варна. Георги Миланов заминал за Обединените арабски емирства, а Шейху Абдулахи не оправда високите очаквания към себе си и съответно беше освободен от клуба. Новина от днешния ден: Илян Стефанов преподписа договора си с клуба до 2025 година. По отношение на Черно море, Илян Илиев сам каза: отметнахме голяма част от работата, може би не на 100%, но тепърва предстои да видим всъщност по какъв начин Черно море ще влезе в официалните мачове и в каква форма най-вече. Иначе, Александър Василев, Мишаел, Атанас Илиев, Матеуш Машадо са четирите нови имена в тима на моряците. Двамата бразилци обаче няма да бъдат на разположение за този уикенд и до голяма степен очакваните ще бъдат насочени към Наско Илиев, който се завръща след период в Асколи на Апенините. От Черно море си тръгнаха Матеус Клементе, Матиас Куриор и Мимито Биаи. Толкова около тази среща, дами и господа. Насочваме се обаче и към поредния двубой от програмата на 19-я кръг.